С Плесио. Училището може да е навсякъде. Затова вземи лаптоп, слушалки, принтер, Wi-Fi, стол и бюро. Където и да си, с бърза доставка от Plesio.bg. Plesio. Забавление за деца, добри цени за родители. За силен старт на учебната година, вземи лаптоп HP с 15,6-инчов Full HD дисплей, бърз диск SSD 128 гигабайта и Windows 10 само за 599 лева. И още над 1000 експлозивни дизайни за училищни материали само в Plesio.